Добър ден и добре дошли на нашия канал Букет на нашите зеленчуци. И да ви покажа докъде съм достигнал. И сега днеска с какво се занимавам. Днеска се занимавам с правене на дупки, полагане на колове и опъване на телове. Изморих се малко, защото слънцето вече ме наляга. Нали, той горе-долу се и вижда в общи линии докъде съм стигнал, но нека да ви покажа какво става с нашата прословута тиквичка. Така, сега да ви покажа и където съм, защото вече е трудно да ходя. Имаме телове, колове, разни препятствия и така. Краставичката вече се вижда в какъв добър вид е. Но няма да ексцентрираме толкова сега на нея. Сега ще ви покажа тиквичката. В общи линии какво се вижда тук. И това е нашата тиквичка. Продължава да има. Там са по-малки, по-дребни коренчета, но също има. Може би тук до седмица предполагам, че ще започнем да се фукаме на пазара. Това ще е моя така приказка, нали? Тоест, така трябва да е. Трябва да се фукаш. След като се трудил за нещо, трябва да покажеш на всички, да видят, да имат желанието, да се закупят и естествено да знаят къде е най-доброто. Продължаваме. Тук имаме една трева. А тук какво си има вече? Тук тези корени, тези двата корена са една идея по-големи, по-красиви, по-развити. Там си имаме една тиквичка. Но какво искам да ви покажа? Нещата вече са тръгнали доста добре. Около, как да покажа, 15 см някъде може да има. В, може би, един доста добър вид. Продължаваме напред с тиквичката. Страхотна е, на мен страшно много ме харесва. Развива се безупречно добре. Мога да ви кажа вече, че се справих и с тревата. На някакви места съм си взел помощникът мотиката. А на други места, като между тиквичката и патлажана, защото е по-широко, минах с фрезата. Тук вече нещата са, нали, супер шикозни, така че да, продължаваме да снимаме почти всеки ден или през ден, през два, както на мен е удобно, какво се случва с нашите зеленчуци. Отглеждаме зеленчуци. Тук си имаме така наречения патлажан. Екпланчо. Да. И какво си имаме тук? Наличие на цвят. Така. Доста добре вече е тръгнал. Убийствено много ме радва. Тук има и едни по-шикозни, големи, хубави растения. В общи линии това е приблизително 1 декар градинка, където си отглеждаме нашите зеленчуци и се опитваме да излизаме и на пазара с тях. Доста добри, хубави. Така, сега да ви покажа краставичката. Краставичката е вече един доста по-добър вид. Някъде имаме доста добре образовани краставички, както например е тук. Една секунда, че снимам с телефона, е малко трудно се позиционира с него. Това е бял кахър. Защото съм много готин и много екстравагантен, да се го кажа така. От 13-15 кола наред, аз сложих 20 кола, защото не ми е трудно. Затова, може би преди доста време си бях закупил, доста време, преди 2-3 години,
Тук вече има нещо, което е още по-красиво. Показвам ви отдолу, да мога да видите растението и да се вижда хубаво, че е чисто, че няма наличие абсолютно на никакви гадинки. И така, тук да видим, има вече и започва и да плододава. Купих си един бензинов, такъв, как се казва, една бензинова видия. Не знам точно как е името. Паля, слагам видейката, правя дупките. Ето тук си нареждам първия кол, го давам една идея малко по-навънка, за да може после като сложи тела, да може да има сила да се изпъва, образно казано. Така, това е първата ни краставичка, която сме засяли. Не помня кога, преди колко време. Може би не съм направил видео, но все пак вече се вижда какво се случва. А пък един двоен ред. Следващото видео най-вероятно ще обясня как точно и защо правят такава конструкция, за да може от два реда на един мулч да ги вържа на една конструкция, на един тел. Сега кой как му казва, аз конструкция, друг нямам представа, мога да ми кажете вие в коментарите. И така да започнем с това. А пък следващото видео казваме, че така ще го направим. За сега показвам нашата краставичка. Нека да видим някой дали любопитства. Да видим някой дали ще ме попита какъв сорт е, защото нямам намерението да ви казвам какъв сорт е, но ако евентуално някой попита в коментарите и е любопитен кой сорт отглеждаме, със сигурност ще кажа. Така, наистина ще съм ви много благодарен, ако подкрепите канала ми и започне да стане един от вашето, как да кажа, забавление, защото по принцип аз се забавлявам доста добре. Тук стоят така нещата с най-навред е тиквичка, 7 реда, 7 мулча, после имаме пътлажан, 3 мулча и после имаме краставичка, още 3 мулча. Тази е първата, тя е по-голямата, а тази е по-маничката. Тя се е хванала вече доста добре и така се развива доста добре. Коренчета, така, разстоянието е 40 см корен от корен, а оттатъка е май пак толкова оретотрит. Така мога, като нямам мулчираща машина, мулчирам на ръка и така се получават нещата. И така, и между другото, вчера ми дойдоха за следващата партида от пиленца, малки, черни, супер харко, където отглеждаме също така за яйца. Сега не знам дали е точно това полата, дали това е най-добрата, дали не е, но все пак от 6 или 7 години се занимаваме с това през свободното време, което изобщо го няма. Опитваме се да правим нещата с яйцата доста добре. Сега ползвам, естествено, че ползвам много отпадъчен материал от градината. Така, следващия корен. И тук има една гадинка, където е малко трудна за виждане, да не се видяла. Това е някакво паече ли е, скакалче ли е, светулка ли е, никаква идея няма. Има вече плодове, където наистина страшно много ме радва. И така, нашите зеленчуци, букет нашите зеленчуци. И нека така да покажа, така да се види и да научите да знаете какво точно правим и с какво се занимаваме. Чакам вашите коментари, чакам любопитство да има към това, което отглеждаме ни. Тук е бялата тиквичка, казахме, ако някой попита в коментарите, тогава ще отговоря. А тук е черната тиквичка,
Не, се ме е казал черна красавица. Така да се надявам, че наистина се вижда. Около 25-35, не знам колко корена са, но ще има и черна тиквичка за бране. И така. Но искам и друго да ви покажа, да не се притеснявате. Евентуално да си помислите, че този има тук една градина и е почнал да снима само тази градина. Не. Няма само градината. Но отсреща там се виждат и едни доста големи оранжерии, където това е моят дом. А тези големите оранжерии са моите оранжерии. Вътре има само домати и там тази отгоре, която се вижда по-малката, не тази, а другата по-отгоре, там също ще има домати. В момента са пакирани и предполагам до 20 или 25 дни ще бъдат разсадени. Така, до тук с нашите оранжерии. Сега да ви покажа в общи линии и тиквичката, патладжана и така. Да, моите видеа са едни и същи, едно и също показвам. На който му е любопитно и на който има интерес, нека да се абонира за канала, нека да полюбопитства кои сме ние, откъде сме, какво сме, що сме. Що пък да не ви кажа, ние сме от град Харманли и продаваме почти вече всеки ден на пазарчето на болницата. Ако някой има интерес, любопитство да дойде да види и така нататък, че нека заповяда и да ви кажа какви са ни културите и с какво се занимаваме. Естествено, че може да си закупи оттам от пазарчето. В момента караме наистина голям розов хубав домат. Не е хибрид. Рожова магия. И за напред ще започнем с брането на тиквичката. Предполагам до около седмица най-вероятно ще почнем да берем. Сега ми остава още малко работа. Наистина имам голям проблем. Трябва да се взема някаква стойка за закачане или пък каквото и да е, за да може да снимам когато работя. Защото така само снимам и показвам без да работя. Не е много интересно и не е много приятно, но ще се радваме на това, което имаме и на най-малкото. Значи правим най-напред дупките. Така в момента не е натъпкана, не е зарита, не е нагласена. Там съм поставил и тела. Така, тук е сложени тела. Също не е, как се казва, не е застопорено. Също не е застопорено. Това е следващата работа, която ще направя след като приключа видеото. Да се надявам, че ще има някакъв интерес и някой ще полюбопитства каква е точно тиквичката, патладжанът и краставицата. А тук имам и дини и попеши, където не сега кой знае колко добре, ама стават. Почнали се да развиват, тревата и тя е така доста добре при нея, но няма проблеми. Така, благодаря за помощта ви, която ми оказвате, че се абонирате към канала. Заповядайте отново. Добре сте дошли. Чао за сега. Приятна почивка на вас, приятна работа на мен. До нови срещи, до следващия път.